дами и господа, уважаеми гости, моля за вашето внимание. Добър ден на всички! Ето, че дойде и дългоочаквания момент, в който всички ние да станем на крака и под звуците на сватбения марш на Менделсон и вашите бурни аплодисменти да посрещнем както подобава младото семейство и техните кумове. Удоволствието да си погрижа заедно с моите колеги от оркестър Добруджански слави за доброто настроение на това чудесно сватбено парти, което предстои да се развие от тук нататък. Но позволете ми да спазя сватбените традиции и обичаи и да дам думата не на кой да е, а на нашия кум. Това е Костадин, аплодисменти за него. С пълна чаша в ръка той ще даде официалния старт на сватбеното тържество. Добър ден и добре дошли на всички гости. Събрали сме се днес да отпразнуваме първите стъпки в истинския съвместен живот на нашите приятели. Можеш още малко аплодисменти, подкрепете ги, все пак първи брачен танц за семейство Стайкови младши. Say